Начинът на действие на групата е сходен с този а, на групата на Петю Петров Еврото. По друго наше следване. Две различни следва групи пора. са. Да, те са две различни групи, но са с сходен маниер на действие. И там, където се решават проблеми, то винаги това е и в кавички, защото колкото се решават тези проблеми, когато съответната група види възможност да осъществи после някакви нападателни действия срещу хората, на които уж помага да, решава, да им решава проблемите, тя ги осъществява, както именно се случва а, при историята с Петю Петров. Така че манера на действие е сходен на въпросните групи и там, където се решават проблеми, от другата страна си създават. Какви са членовете на тези, на тези групи? Какви хора включват? И това са основно хора, които имат контакти по високите етажи на правосъдието, Министерството на вътрешните работи, ДАНС, Антикорупционна комисия и така нататък. А, ето както е в случая с Петю Петров, той е бив шеф на столичното следствие. А, при въпросния Божанов, членове на неговата група, хора, които са свързани с него, са също бивши служители на службите. А той какъв е? Не е нито нотариус, нито адвокат. Какъв е този човек? Ами, той е лице, което е, как да кажа, от Контингента, нали, консултант. На още, Има ли някакви фирми регистрирани на негово име? С какво се Още Консултант звучи много общо И... понятие. Пса занимава се с през годините нали, данни, които излязоха за него, е, че е намесен нали, потенциално в много имотни измами. Нали, от една страна. От друга страна, още в началото, така да го кажем, на неговата кариера е бил свързан с а, нотариуса, с отнети права. Имаше много производства наказателни срещу него. Правата му отнемаха слави крашевски. Там има една история, където е краден дело от а, адвокатската стая на Върховния касационен съд и така нататък.